Здравейте! 2017 година беше годината на огнения петел, според китайския календар. Петелът, като истински пазач на времето, винаги ни казва: «Събудете се, хора!» Дали успяхме да се събудим? Интервютата, които направих с моите интересни, любопитни и талантливи събеседници през годината, също са опит да кажем: «Събудете се!» В следващите 30 минути ще ви представя едни от най-запомнящите се думи и най-интересни срещи. Не ни пропускайте! За кого и за какво бие камбаната днес? Ще ви срещна с баща и син, инженери от авиацията, които продължават традицията на големия род Велеганови, които правят камбани от априлското въстание до днес. Разговорът ще бъде интересен, не ни пропускайте. Добър ден! Добре дошли в нашата работилница. За да ви бъдем полезни с това, което искате да видите и да чуете. Красиво. Да, звучи страхотно. Аз съм машинен, пък той е електроинженер. Някой мислехме да правим авиационна ескадрила, ама... Обаче работите се развалиха и затова минахме на друга такова, в друга професия. Кога се научихте да правите камбани? Ами, още не съм се научил. Но дано се науча. А иначе първите стъпки бяха под ръководството на моя тъст, дядо Лазар, и той е фактически последния камбаноляр от династията Велеганови. Аз съм някаква трансмисия между него и неговия внук. Добре ли пее тази? Много по-добре от мен. Много по-добре от мен. Една камбана е, нали, освен забавление, нали, се прави. След това има и моменти, в които трябва да се внимава доста, за да труда да не отива, изминалия труд да не отива на вятъра. Когато получават хората от нас камбаните, които сме направили, нашето пожелание е такова, че камбаната да бие и за хубаво, и за лошо, но никога да не бие за природни бедствия и за война. Инженер Лимонов, тук в тази работилница няма радио, няма телевизор. Има една странна тишина и само звука на камбаните, когато ги пробвате. Ама така, дали пък не пропуснахте новината за ремонта на миговете? Не ви ли интересуват политическите събития? Как може? Има ли българин, който не кой интересува политиката? Няма такъв. И няма и да има. Вие сте работили в завода тук в Пловдив, който можеше да ремонтира нашите мигове? Можеше. Можеше, ама... Какво се случи? Пълна разруха. Пълна разруха. Сега вече гледам, чувам от време на време от тия вишестоящите, че приказват, че в България щял да бъде да се ремонтира МиГ-29. Това са глупости. Защо? Не е ли възможно да се ремонтират тук старите мигове? Не е възможно. Как ще е възможно? Да, това е сериозна работа. Това е сериозна работа. То си исках подготвени хора. Всичко е такова, всичко е разрушено. Вече няма кой ще го ремонтира. Няма кой. Изкарах 3 години в Чичнигирово, т.е. придобих опит по специалността си. Държавата ми плащаше, т.е. ми даваше отпуска, за да уча в Пловдивския университет. И най-накрая, когато аз станах нещо, тя реши, че аз не съм и необходим. Тоест, в момента всичко, което държавата е инвестирала в мен, аз си го прибирам в джоба.
Така че аз напълно щастлив. Нали? Държавата е губещата страна в... Тоест аз нямам никаква болка, не чувствам. Нали? Не съм ощетен. Напротив. И това го казвате с тъжна ирония. Ми не е така. Е. Тоест, за съжаление, иронично. Държавата така е решила, така е направила. Нали? Здравейте. След седмица предстои политическата смяна на караула на Дондуков 2. Президентът Росен Плевнелиев и вице-президента Маргарита Попова ще излязат от тази врата и ще напуснат тази сграда. В какво успяха и в какво не успяха? Каква е равносметката за изминалия мандат? Ще разговарям с вице-президента Маргарита Попова. Тя беше не просто сянката на президента, а изявен лидер със свои силни позиции. Не пропускайте този разговор. Добър ден, госпожо Попова. Добър ден. Добре дошла. Госпожо Попова, преди точно една година отново говорихме в този кабинет. Аз тогава ви попитах дали българското общество е готово, дали е озряло една жена да бъде президент. И вие малко се измъкнахте, като казахте, защо не е това вижте в щатите напредват изборите, Хилари Клинтън напредва. Да, обаче Хилари не стана президента, Тръмп. Българското общество може би още не е готово да посрещне една жена президент, още повече, че живеем в едни времена, в които хората изпитват нужда от малко повече сигурност, малко повече спокойствие и затова се оглеждат в силното мъжко рамо, за да получат тази сигурност. Въпреки това обаче, българското общество знае и винаги е знаело, че това силно мъжко рамо няма как да напредне, ако до него няма едно друго рамо и едни други очи на жената и една друга мисъл. Загриженост за човека, за детето, за близкия човек до теб. Така че мъдър е народа, мъдро е обществото, влияе се от тези неща. И за това, може би, в определени ситуации инстинктивно предпочита човека мъж, но знае, че той не може без жената. Ето това е моето убеждение, такова каквото е на хората, може би и усещането. Защо българите си избраха мъж за президент? Обикновено това се прави подсъзнателно, когато има някакъв притаен страх и когато има нужда от силна ръка, от силна личност. Избраха си военен пилот, човек, който може да кара самолета. Дали наистина има такъв притаен страх? Жената обикновено съгражда, тя подрежда дома тогава, когато трябва да се създаде нещо ново. Сигурно има и нещо такова. Подсъзнателно или не, или съвсем осмислено. Сигурно има и такава опция, в което няма нищо лошо. Може би точно в такива времена се прави добрия подбор и понякога хората казват, имахме късмет. Понякога обаче, за съжаление, се случва и точно обратното. Дано да имаме късмет и дано избора да е правилен. Да си го пожелаем, но няма как да не се съглася с вас. Много неща сработват, инстинктите у хората и всичко има значение. Истината е, че вие не влязохте в битката. Когато ви попитах преди една година дали сте готова, вие казахте да, ако обществото е озряло за човек с съответната ценностна система, аз имам профил, аз съм готова да вляза в тази битка, но не влязохте. Защо? Не беше реалистично, не дойде момента. Нещата не се случиха така, както аз си мислех и бяха в моите представи. Аз си мислех, че може да се случи една подобна номинация, включително и моята, ако повече политически партии, включително и партията, която ме издигна и ме номинира за този пост, за вице-президент, направят и номинират една общонародна кандидатура на много широка основа и тогава бъдат обсъдени различни хора с подобен или с различен профил.
Такова нещо не се случи и нямаше как аз да приема предложенията, които ми бяха направени и да изляза като кандидатура срещу партията и хората, общността, която ме номинира и заради която и благодарение на която, и разбира се и на много други хора, аз съм тук днес на това място. Има етика, това са моите разбирания за лоялност, за прилично присъствие в политиката и последвах разума си. Здравейте! Седмицата, в която генерал Румен Радев поема поста държавен глава, седмицата, в която има толкова много въпроси и очаквания към него, ще се срещна и ще разговарям с президента на България от 2002 до 2012 година, Георги Първанов. Той има какво да ни разкаже, има какво да посъветва новия президент, както и да ни обясни защо се оттегли от оперативната политика и от лидерския пост в АБВ, поверявайки го на един млад човек. Не ни пропускайте. Здравейте, господин Първанов. Благодаря ви, че приехте този разговор. Сега, когато не сте вече председател на АБВ, като какъв се чувствате? Като свободен гражданин. Много важно е човека, който ще бъде в Дондуков, да може да е идеологичен, да е човек склонен на компромиси, на съгласие, човек, който може да обединява, не да разделя, човек, който да не попада в партийните обятия на някой, който решил да го експлоатира, човек, който може да събере най-добрите експерти, тъй като интерес ще има, но да решава сам. Това е, в крайна сметка, държавният глава в България. И все пак опасностите за един генерал? Надявам се да бъде оставено генералското като мислене, като, ако щете, поведение на входа на Дондуков. Впрочем, аз съм длъжен да кажа, че с генерал Марин работихме много добре. Той беше и е много задълбочен човек с ползването на много сериозна експертиза и никога не си е позволил да командва в смисъл, който имаме представата за българските военни. Не е зле човека да има военно възпитание, но не е достатъчно. Тези дни сегашният президент Росен Плевнелиев заговори за барикади. Коментирайки писмото, което е подписал заедно с още 17 политици до новоизбрания президент на САЩ, той каза, че в никакъв случай не бива да се повтаря ситуацията с Берлинския конгрес, не бива да има сфери на разделение, защото ще има барикади в Европа и той е готов да отиде да се сражава на тези барикади. Вие как го разбрахте? Вие на коя барикада бихте се озовал? Тук има няколко въпроса. Първо, президента Плевнелиев трябва да прочете историята още веднъж. На Берлинския конгрес България беше разделена против волята на Русия. Русия създаде Сан-Стефанска единна България. Други велики сили я разделиха, но това е наистина различна тема. Второ, знаете ли, тези дни си припомних, че аз съм бил на барикадите. Това е 96-7 година, 10 януари. Видях много кадри отново. Сигурно ще стане дума и по повод на 20 годишната от 4 февруари. Не искам повече да имам барикади. Лошото е, че такива като господин Плевнелиев и много други в българското общество се нароиха ястреби във вътрешен, във външен план, които създават барикадата ежедневно. Казах го на нашия форум като послание към младите. Днес барикадата е навсякъде. Барикада има парламент. Преносният смисъл на думата. Разбира се, слава Богу, никой не го атакува. Барикада има в душите ни. Това е големия проблем на българското общество в момента. И има две тенденции в българската политика. Едната е 10 януарската, конфронтационната, другата е съзидателната, 4 февруарската. От нас зависи какво да изберем. Аз мисля, че с това ежедневно противопоставяне,
Защото очевидно, че има едни политически сили и лидери, които вегетират върху конфронтацията, върху омразата, върху агресията. Ако не се прекъсне това, ако не се разбие двуполюсния модел, модел, който предполага, като си тръгне едната голяма партия, другата да дойде автоматически, не защото има програма, не защото нейните кандидати са по-добри, защото те са наред, казано най-грубо. Това е вредно. Това е, може би, една от най-вредните последици на двуполюсния модел за прехода. Здравейте! Предлагам ви да напуснем за малко политическата говорилня и да влезем в един храм на бъдещето. Погледнете, тук в Софийската математическа гимназия не могат да се преброят наградите на децата. Какво се случва с тези деца, когато завършат гимназия? И как те могат да моделират нашето бъдеще? Ще разговарям с директора на гимназията Антони Стоянов. Не ни пропускайте, разговорът ще бъде интересен. Здравейте, господин Стоянов. Добър ден. Във вашия кабинет има още награди. Да. Защото няма място долу на витрината. Да, имаме такъв проблем. Всяка година правим по една нова витрина. И сега събираме за лятото, ще монтираме нова витрина и ще ги слагаме и тези. Събираме си нови купи. Събирате си нови купи и то с доста голяма скорост върви този процес. Да, много добре. Въпреки, че някои олимпиади, както беше последната международна Жълтиковска олимпиада по физика, математика и информатика в Алма-Ата, Казахстан, не дават купи. Ние 10 години участваме, имаме абсолютно първо място, второ място и така нататък, но купи там не дават. Е, може би имат разбиране, че нямате място, но сега ще се срещнем с само медали. Един от медалистите на последната Жълтиковска олимпиада в Казахстан, Кирил Бангачев, който е получил ето този медал. Златен медал по математика. При 400 състезатели влизате в залата. Как точно вземате златото? Как показвате, че сте най-добрите? Просто правя това, което най-много обичам. Решавам задачи, правя го за удоволствие. Нещата понякога се случват, след като има цялата тази подготовка, дадена ни от училището и от самите нас. А обикновено задачите са наредени по трудност. На тази олимпиада специално имаше двата дни по три задачи, като се очаква първата задача да е най-лесна всеки уните, след това втората и след това третата. Въпреки това учителите са ни казали, ако видим, че имаме нещо, по което ни е по-познато или считаме, че ни е по-приятно, имаме по-голям шанс да наследваме този ред. И действително на тази олимпиада специално, втория ден след като си направих първата задача, преминах директно към третата, защото реших, че изглежда много по-приятно, имам шанс там. И я реших третата след известно време, се оказа, че на цялото състезание само двама ученика сме я решили. Господин директор, какво значи да е приятна една задача? Изобщо математиката да е приятна. Как я правите приятна? Ами, това е, може би сега ми хрумна, като да ходиш на лов и искаш да хванеш някакво животно, което цяло много си го преследвал време и просто правиш какви ли не трикове, за да го... Там има по специални начини, аз не съм овец, но знам, че има специални начини, по които правят така, че жертвата да дойде на определеното място, така и със задачите. Почваш от ляво, почваш от ясно, гледаш, ти знаеш накрая какво трябва да получиш. И в самото откриване на начин на побеждаване на тази задача има голямо удоволствие. Има ли задача, което вие още не сте решил? Още се мъчите над нея? Естествено, че има. Той има доста и нерешени задачи в световен мащаб. А има ли задача, която ваш ученик е решил, вас ви е затруднило? Ами естествено, например... Не само вас, учителите. Имаме много ученици, които са ни много-много надминали отдавна нас. В момента се сещам за един мой ученик, Антони Рангачев, който има принос в доказването на великата теорема на Ферма, което 2000-та година Ендрю Уайлс от Масачузетския технологичен университет доказа. И там има една помощна лема на Скинър, в която нашия ученик, мой ученик, намери така допълнение на самата лема.
което му е признато за световен успех и съответно самия университет го покани да учи там веднага след завършването на Софийска математическа гимназия. Той още от като беше на курс, като малък при мен, така появи голямо желание, преследваше ме постоянно, дори аз отивам да обядвам, той може да из вас да обядвам, аз само ми кажете за този математик, кажете ми за тази задача. Просто от малък беше много настроен, както каза и Кирчо, нали, още от курсовете. И аз още тогава му предрекох, казах, ти ако продължаваш така по този начин, един ден най-малкото професор ще станеш и то на световно ниво. И той в момента е в Бостън, преподава в MIT, в Northeastern университета в Бостън, така че направи мисията възможна. Здравейте! Този път ще ви изненадам. С известния кардиохирург, професор Генчо Начев, ще си говорим за патриотизма. Ще ви върнем 100 години назад, тогава когато 23-ти пехотен шипченски полк превзема Одрин, защото не знае, че той е непревземаем. Дядото на професор Начев също е бил част от този полк. Дали днес патриотизма може да бъде модерен? Разбира се, ще стане дума и за здравеопазване. Няма как. Какво следва, ако се реализира идеята на ГЕРБ за демонополизация на здравната каса? Не ни пропускайте, разговорът ще бъде интересен. Добър ден, професор Начев. Благодаря ви, че приехте този разговор. Радвам се да след операция, вероятно. Сега излизам. Професор Начев, вие оглавявате инициативния комитет за създаване на паметник на марша на българската армия, Велики нашия войник. Докъде стигна подготовката и остава ли ви време да се занимавате с тези неща? Ами, аз не съм сам, освен че съм председател на този комитет. Има много хора, включително и от Казанова, които са активни. Има идеен проект. Този идеен проект беше представен в Казанлък на широката общественост и имаше обсъждане. Сега естествено не всички го харесаха. Паметникът в чест на химна на българската армия Велика нашият войник ще бъде втория в света паметник, издигнат в чест на песен. Той ще се намира в Казанлък. На 31 май 2001 година военният министър тогава Бойко Ноев издаде заповед, с която Велика нашият войник стана официален химн на армията ни. Създаден е преди 100 години. Текстът е на Константин Георгиев, а музиката е написана в Охрид от редник Михаил Шекерджиев. Първият паметник на песен е в Марсилия и е в чест на френския химн Марсилезата. Интересна е историята на този марш. Той е написан в Охрид. Всъщност текста го пише в Охрид поручик Георгиев и Шекерджиев, който е бил също в същия полк, като прочита текста, за една нощ пише музиката. И следващата седмица военен оркестър на площада на Охрид го изпълнява. Това е историята му. Австрийския военен оркестър. Точно австрийския военен оркестър, който по това време там го изпълнява на площада в Охрид. От тогава тръгва всъщност и той става като химн на 23-ти шипченски пехотен полк. Когато, между другото, е създаден този марш, четох, че Чудомир е бил също в Охрид, Владимир Димитров майстора, той е вдъхновен от изпълнението на този марш и тогава прави една картина. Той има една картина от Охрид. Да, точно е Самуиловата крепост и българския войник пред нея, да. Ами така е. Личности, които са станали велики след това, не само известни, аз казвам не случайно велики, но които, чийто патриотизъм ги е завел в заедно с всички редови в тези полкови, за да отиват и да освобождават братята и сестрите от нашата вяра, които са били под турско робство. И те не са единици. Трябва да кажем, че всъщност този ентусиазъм, който е съществувал тогава, е наистина велик. И това е накарало много българи от Америка включително, не само от Германия, Франция, от цяла Европа, а между тях лекари, юристи, богати хора, да се върнат не само да дадат материално пари да финансират, но и да участват лично, т.е. да жертват живота си, да проливат кръвта си. Вашия дядо, Генчо Хаджи Генчев, също е бил част от този 23-ти пехотен полк, на който са му казвали Лудия полк. Да, така е. Той е бил адютант към 4-та дружина на същия полк. Има там орден за храброст и да, това е част от историята. Вашия дядо участвал ли е
по-рано в превземането на Одрин? Той е бил точно там, в Чаталджа и след това в Орден. И както казват, то нашите полкови всъщност, той не е само 23-ти, но той е бил в основата си, превземат Одринската крепост, понеже не са знаели, че не превземаема. Тази мисъл много ме впечатли от преговора на книгата, да, която беше издадена. Така е. Те превзеха Одрин, защото не знаеха, че не превземаем. Да. Това е невероятен атестат за българския войник тогава. Да, това е силата на духа. Здравейте! Предстоят избори. Преди няколко години една партия подреди кандидат депутатските си листи, използвайки детектор на лъжата. Редно ли е полиграфът да реди листите? Ще ви срещна с един интересен събеседник, професор Бойко Ганчевски, специалист по полиграфа. Разговорът ще бъде твърде интересен. Не ни пропускайте! Добър ден! Здравейте, господин Ганчевски! Здравей, Маделина! Благодаря, че намерихте време за този разговор. Връщате се от Казахстан, където четете лекции, нали? Така е. И от Москва? И от Москва. Какво четете там? Чета психология на криминалното поведение в Казахстан, в два университета, в Евразийския национален университет и в Карагандийския национален университет, вече две години. А в Москва правих обучение на полиграфолози, на хора, които работят с детектора на лъжата, продължение на няколко дни по теорията на Джон Рид за поведенческото интервю и неговите стъпки. Имате издадени книги в Казахстан на руски? Да. Това са всъщност учебници? Това са два учебника, които успях да вкарам в Казахстан като задължителни дисциплини в юридическите им факултети и в психологическите факултети за изучаване. Първата книга е «Криминално поведение, диагностика и изследване» в два варианта. Първият вариант е това и втората преиздадена. И втората книга се нарича «Криминалистическа психология», първата в света, като учебник, който да обучава студенти. Предстоят избори у нас. Трябва да си изберем най-добрите депутати. През 2014 година една партия на Светлю Витков си подреди листите с ползвайки полиграфа. Сега нито една от партиите не е казала, че ги е редила по този начин, но редно ли е полиграфа да реди листите и редно ли е депутатите все пак да влизат в парламента, минавайки през тест за лъжа? Това беше отдавнашна идея, даже преди партията на Светлю Витков да премине през такова изследване. Но минаването на подиграф първо не е задължително, там се подписва декларация. Второ, ние не можем да задължиме народни представители да минават през подиграф. Този парламент, 44-тия, трябва да гласува закон антикорупция. В този закон е предвидено да се използва полиграф при тежки случаи на корупция. Въпросът е сега, редно ли е депутати, които ще задължат редица длъжности да минават на полиграф, самите те преди това да минат, да се тестват за корупция? Ако има такъв текст в закона, който е задължително преминаване на полиграф за тестване за корупция, такава методика има и тя е достоверна на 97-99% на полиграфа, би било редно първо да преминат тези, които приемат този закон в вътрешната комисия, например, Комисията за вътрешна сигурност. Но също ние не можем да ги задължиме да преминат без това. Това може да стане само с техно решение и с тяхно желание. Това е един морален акт на първо време. Да, на първо време е един морален акт, но не е само морален. Аз мога да ви кажа, че примерно в Съединените щати всичките служители на висши длъжности в Федералното бюро за разследване преминават на подиграф, на тест за лоялност при колегите си от ЦРУ. И обратно ЦРУ преминава при колегите си от ФБР с оглед да има независимост на психолозите, които работят и за техните оценки.